Здравейте! Казвам се Стоян Гоцев. В това видео ще говорим за бълхите и за това как ние от Хлебарките БГ се справяме с този труден за унищожаване вредител. Бълхите са упорити насекоми, които не просто причиняват дискомфорт на хора и домашни любимци, но могат да бъдат и доста опасни за здравето. Те остават след себе си неприятни ухапвания, сърбеж, алергични реакции и множество болести като тиф, туаремия, тения и други. Бълхите лесно се разпространяват в жилища, дворове, мазета и общи части на жилищни сгради и могат бързо да се превърнат в труден за овладяване проблем. Първо ще ви покажем как с тази мощна техника обработваме дворове, навеси, гаражи и други открити площи, все места, където най-често се срещат бълхи. След това ще демонстрираме как се извършва пръскане вътре в жилища, като използваме много по-фина и щадяща техника. Накрая ще представим цялостна обработка на вход в жилищна сграда, която включва стълбищната клетка и мазето. Бълхите са едни от най-упоритите вредители и борбата с тях често изисква бързи и точни действия. Възможно е да се справите и с домашни методи, особено ако реагирате на време и използвате подходящ препарат. Така може да ограничите проблема още в начален стадий, но ако не постигнете бърз ефект, съветваме ви незабавно да потърсите професионална помощ. Ние от Хлебарките БГ често се сблъскваме с случаи, в които забавената или неправилна намеса води до бързо увеличаване на популацията, понякога само за седмица. А когато се използват неподходящи средства, бълхите могат да изградят резистентност към отровите, което значително усложнява справянето с проблема. Но не се тревожете. Дори при най-сериозни ситуации ние можем да помогнем. Как да ги идентифицираме? Често ни задават този въпрос. Добрата новина е, че те са едни от най-лесните за идентифициране вредители. Изключително досадни, бълхите се забелязват почти веднага, особено когато влезете в заразено помещение. Там ще видите малки черни точици по краката си, които бързо се придвижват. Обикновено след кацане следва болезнено ухапване, съпроводено с зачервяване и силен сърбеж. Ако все пак се затруднявате с разпознаването, ние можем да съдействаме и при самото установяване наличието на вредителя. Как да се подготвите? Подготовката зависи от конкретното място, което ще третираме, но има няколко основни насоки, които е добре да спазите. Най-важното е да осигурите свободен достъп до всички повърхности, да премахнете излишния багаж и да разчистите пространствата, които ще бъдат обработвани. Това ни позволява да действаме по-ефективно и да обхванем всички критични зони. Не се притесняйте. При нужда нашите специалисти са подготвени да съдействат на място и да ви дадат конкретни указания за финалната подготовка, а понякога и чисто физически да ви помогнат с нещо, с което не може да се справите сами. Сега ще ви покажа как работи тази наистина мощна пръскачка. Но първо трябва да се екипирам, тъй като безопасността е на първо място. Когато обработваме дворове, мазета, навеси, тревни площи, складове, халета и всякакви по-големи пространства, ние винаги използваме именно този тип техника. Тази пръскачка осигурява изключително високо налягане, отлична покриваемост, голям дебит и бърза работа. Всичко необходимо за ефективно третиране на открити и широки площи. Тя разполага с 15 литров резервоар, което ни позволява да използваме достатъчно количество препарат без компромиси с качеството. Така можем да гарантираме, че работата ще бъде свършена както трябва. Бързо, прецизно и с отличен резултат. Най-големите гнезда на бълхи често откриваме на места с дървесина, струпан багаж, ненужни вещи или там, където има следи от бездомни животни. Именно там риска от развитие на популацията е най-висок. За да се справим ефективно в такива зони, прилагаме обилно пръскане. Понякога влагаме десетки литри разтвор само в рамките на една малка локация. Важно е да знаете, че въпреки това цената за вас остава фиксирана. Точно такава, каквато сме ви съобщили по телефона, независимо от необходимото количество препарата. При по-слабо заразени участъци, като тревни площи и пътеки, третираме с по-фина мъгла, за да избегнем ненужен дискомфорт и прекомерна влага. При всички случаи, използваният препарат прониква в дълбочина и остава активен за достатъчно дълъг период, осигурявайки надежна защита срещу повторно заразяване. Със същата мощна пръскачка третираме и мазетата на жилищните входове. Практиката ни показва, че тези пространства често са влажни, топли, пълни с трупан багаж и възможен достъп на бездомни животни. Идеални условия за развитие на бълхи и сериозно предизвикателство за масовите препарати на пазара, които може да закупите сами. Затова ние прилагаме утвърден метод с високо ефективен препарат, който е с няколко активни съставки. Той осигурява не само отлична проникваемост, но и дълготраен остатъчен ефект. В състава му има и регулатор на растежа, който блокира биологичното развитие на бълхите в по-ранен стадий, ключов фактор за трайното справяне с проблема. В стълбищата и коридорите пък използваме компактна ръчна пръскачка. Перфектно решение за този тип пространства. Тя е достатъчно ефективна, но щадяща, така че да не създава никакъв дискомфорт за живущите в сградата.
Същата техника прилагаме и при обработка на жилища. След третирането е достатъчно да направите кратка разходка с домашните любимци, а след около 30 до 60 минути можете спокойно да проветрите и да използвате жилището без никакви ограничения. За пълно унищожаване на бълхите обикновено са необходими поне 2 обработки, извършени през интервал от 10 до 14 дни. Това не е с цел да платите 2 пъти, а е научно обосновано. Свързано е с биологичния цикъл на развитие на бълхите. Първата обработка унищожава активните, вече излюпени насекоми, а втората обработка е насочена към новоизлюпилите се, които не са били засегнати първоначално. При по-сериозно заразяване или забавена намеса може да се наложат и повече посещения за постигане на траен и окончателен ефект. Да кажа нещо и за превенцията. Когато ни попитат как да се предпазите от повторна поява на бълхи, отговорът е следния. Превенцията е ключа към дълготрайна защита. В жилищата най-важното е да се полагат редовни грижи за домашните любимци, ако имате такива, и да се поддържа добра хигиена чрез често почистване. Когато става въпрос за дворове, халета или общи части, най-ефективната мярка е ограничаването на достъпа на бездомни животни. Също така, избягвайте натрупването на ненужни вещи, особено в необитаеми или влажни помещения. Това създава идеална среда за развитието на бълхи. При първи признаци на заразяване е важно да реагирате на време. Колкото по-рано се вземат мерки, толкова по-лесно е справянето с проблема. Не отлагайте решението на проблема. Свържете се с нас още сега по телефон, Viber, WhatsApp, Messenger или имейл. Нашия кол-център работи всеки ден с удължено работно време, за да ви съдействаме възможно най-бързо и ефективно.